Някой трябва да дойде да коментира. Желя ще направи коментара, той други години е правил демонстрации. Когато има агресия от фигуранта, сега го облага. Това е едно младо куче, което ще демонстрира отбрана чрез цялостно нападение. Това е цялото си. Браво! Животното трябва да държи и да не пуска. Ако обърнете внимание, не е захапало на предни зъби, а пълни устата до кътниците. Това не е спортна дресура, а това е отбрана, която е по принцип за полицейски и работни кучета. Тъй като това куче е младо, в момента се набляга на здравото задържане и след време ще отработват перфектно пускане. Фигуранта има палка. Сега виждате уравновесен характер, без причина не трябва да посяга. Трябва да има агресия. Браво! Чака команда. Браво! Изключително уравновесен характер. За това нещо ще работи от възраст. Както казахме преди малко, кучето не прикапва, не придъвква. Браво! Добре, че има костюм. Сега в момента кучето се представя, че си играе с бриган. Къде беше атаката на кучето от плешката? По този начин то не може да бъде наранено. Ако атаката е фронтална, може да бъде застреляно или наръгано. Докато по този начин много трудно би могъл човека да запази самообладание, да се отвърне и да противодейства по някакъв начин.
За да работи фигуранта толкова спокойно, ако забелязвате, главата му е на около 15 см, трябва наистина да има страхотно доверие в обучеността на кучето. В момента отработва командата за пускане, както казваме, това е едно много младо куче. Първо се работи перфектно на хапане и после започва да работят команда за забрана. Сега лека по лека ще освободи хвата. Затова фигуранта стои неподвижно, защото ако има някакво противодействие от негова страна, животното веднага ще захапи. Браво! Браво! Команда легни. Сега ще има претърсване на лошия бандит. Ще го сложат белезиците. Супер. Животното е винаги до лявата страна на водача, за да може дясната ръка на полицая да е свободна за оръжие. Много е трудно, когато кучето е превъзбудено, да остане спокойно в седнало или легнало положение. Може би повечето кучета знаят команда за седане и лягане, но в такава ситуация е изключително трудно животното да бъде контролирано. Сега ходи редо, темпото на водача, до левия крак, гледа го в очите. Без повод. Супер. Животното гледа фигуранта, но ходи до левия крак на водача, команда за атака. Браво! Не знам как ще излиза в ринга. Вече кучето е много изморено. Животното се обажда само през устата. Да. За килограмите, които представлява кучето, такава бързина и изстрелване е похвално. Както казахме, това не е спортна дресура, това е дресура за служебни кучета. Животното се охлажда само през устата, затова в толкова време изключително тежко да прави 4 или 5 задържания. Дори има опасност да получи топлинен удар. Затова не правете вас сами вкъщи. Претърсване, уравновесено поведение на кучето, пакета.